Телевизия Европа, Свободна зона. При мен е професор Антоанета Христова. Започнахме с 6-7 минути закъснение заради извънредно важната пресконференция, дадена по темата за телефонните измамници. Между другото, казвайки добре дошли на професор Христова, тази тема ще привлече ли масово гласове по време на еврокампанията на ГЕРБ, телефонните измамници? Тази тема се вписва в активността на прокуратурата през последните месеци и показва, че тя е достатъчно насочена към проблемите и към това, от което боледуват възрастните хора в момента, чисто и просто от гледна точка на прекалените набези на безобразни хора. Но прокуратурата не участва в евроизбори. Прокуратурата обаче не участва в евроизбори и това противоречи на идеята, че държава и прокуратура би трябвало да са нещо различно. Партия и прокуратура са нещо различно. Тоест, на фона на скандалите, които текат през последните седмици, темата е хубава, успокоителна, но не прелива вода към политическа партия ГЕРБ, да кажем директно, от гледна точка на това, че не решава актуалните теми на медийната война, на която сме свидетели в момента. А как се възприема от обществото съвместна пресконференция на представители на изпълнителна власт и на прокуратура, когато представители на изпълнителната власт е и партийно лице? Възприема се, че има връзка между прокуратура и изпълнителна власт. Точно така. Това, което мога да кажа, е, че българското общество винаги е вярвало, че има връзка. Тоест, ние не пишеме на ненаписана дъска. Дъската, обществената нагласа, е, че между съдебната система, прокуратурата и държавната власт има връзка. Това обаче означава, че когато предаваш такава пресконференция, би трябвало да се прелее позитив към държавата. Не, напротив, по андрешковския принцип би трябвало да се отлее. Е, точно така. Едно от двете се получава, в зависимост от това на коя страна си като избирател. Но казвам, тъй като в момента ние говорим за тези избиратели, които са се разочаровали от ГЕРБ, защото данните, които днеска бяха представени, показват, че въпреки, че БСП запазва положението си, не расте категорично като подкрепа, то ГЕРБ още повече, как да кажа, има хора, които са разочаровани. ГЕРБ диша и в момента е в състояние на изпускане на въздуха, преди да погълне и да се разшири до 40%. На изпускане на въздух и в това изпускане на въздух тази тема не е водещата, която може да обърне посоката. Добре, как хората да разберат, че ГЕРБ е живия организъм, който диша? При вдишване и издишване белия дроб обема му се променя, пренесено към процентите, рейтинг или доверие. Докато БСП е мъртъв организъм, тя не се променя. Тя е еквивалент на музейната мумия на Ленин от мавзолея. Стои си на едно и също ниво, а в момента при издишването на ГЕРБ води. Дайте да го кажем по-ясно и, така кажем, то не е детайлно, но обяснително. БСП има твърди избиратели. Те са си там. БСП имаше меки избиратели, кавички, които в момента се втвърдяват, защото виждат енергията на повдигане възможността да влязат успешно в конкуренция вече за първото място. БСП в същото време има вътрешни проблеми и вътрешни конфликти и то като институция, като партия има страшно много задачи за решаване, преди да тръгне да решава държавните задачи. Това обаче тези хора, които са все още в предварителна фаза на кампания, не го осмислят. Предполагам, че е необходима същинската фаза на кампанията, вече за да може да се утвърдят твърдите избирателни ядра към едното или другото, т.е. към БСП или към ГЕРБ. Освен това, нека да не забравяме още нещо, че разочарованите от ГЕРБ не отиват към БСП. А къде отиват? Разочарованите от ГЕРБ отиват към не съм решил, според мен отиват, към не съм решил все още, това е едната възможност, и наливат вода
в кладенеца на Демократична България. Което е лоша новина, защото аз отдавна съм имала възможност да казвам, че Демократична България не е изчистена идеологически партия. Тя е в момента една дума ми идва, няма да използвам, едно събиране на хора с различни интереси и представи за живота и политиката. И това не би могло да даде отговор на техните избиратели. Отговора, който избирателите на малките десни партии, градски, търсят. Демократична България не е техния отговор. Трябва обаче много спешно, абсолютно час по-скоро да се каже на глас, че ГЕРБ, ако не си поеме въздух, образно казано, използвайки същата метафора, да, наистина ще създаде усещането, че загубва тези избори. Да. Това ще бъде предпоставка за разюздан пропутински, реваншистки, така от неонацистски тип реванш, реваншизъм и един реваншизъм на хаоса на червените, които без идейна опора, защото те всъщност, вижте, БСП от партията, която изповядваше марксизъм, ленинизъм, се превърна в партия, стъпила на еленонинизъм. Елена Йончева и Корнелия Нинова. Тази партия да победи партията, която трябваше да капитализира председателството на България на Съвета на Европейския съюз. Икономическите успехи, инфраструктурните планове, гражданската енергия, включването на СДС като стар демократичен символ. Нищо от това не се прави. То се прави в момента, само че то е невидимо и публично не е изразено. Ето въпросът е публично да се изрази. Нека да кажа какво ми се струва, че е необходимо да се случи през същинската част на кампанията. В момента говорителите по европейските теми на ГЕРБ ги няма. Те отсъстват от публичния дебат. Те са вероятно са си в Брюксел, или правят срещи на тема цифровизация. Това, което е необходимо да се направи, това е да се изговорят националните теми, говоря за националните проблеми, на върха на които, на вълната на които станаха скандалите, а и други неща са медийно достъпни и видими в момента като проблеми. Давам пример. Корупцията през темата за апартаментгейт. Заплащането на лекарите през темата за проблема с педиатрите и педиатричната болница. Да. Проблема с липсата, ако щете, нали, чухте за агнетата, колко в едно село по 10, примерно, стада сме имали, липса на участие на държавата и на, как се казва, финансиране, което да е свързано с земеделието и с отглеждането на животни и ще ни изправи пред това, че ние ще ползваме чужда продукция, а не българска национална, точно защото държавата няма отношение към подкрепа на това. Всичките тези конкретни национални проблеми имат своето европейско измерение. Имат канал, имат механизъм, чрез който тези евродепутати могат да ни отговорят по какъв начин те през европейските политики могат да решат, да помогнат за решаването на тези национални проблеми. Давам и още една бележка, нали, удивителна. Примерно темата корупция, тя е най-тежката. Тя е почти неизговорима. В момента прокуратурата показва, аз ще го нареча показно, как би трябвало да се действа тогава, когато има знаци, когато има сигнали до прокуратурата за проблеми. В резултат на това прокуратурата си навлече изключително много врагове. Забележете, през последния месец-два, ние виждаме атака срещу прокуратурата, главния прокурор и специализираната прокуратура, именно от враговете, които се създадаха от това, което тя работи. В същото време, това се нарича интервенция. Тоест, тогава, когато имаме нарушение, тогава се активира прокуратурата. Аз задавам въпроса, каква е политиката на държавата за превенция, преди да стигнем до прокуратура, да няма
среда, в която това да се случва. Е, това не става за два месеца. А то не става, но то има механизми. А Европа може да има идеи как това да се случи. И през Европа тази система да бъде регулирана, подкрепена, подпомогната като национални политики. Допускам обаче, че и Европа не може да ни помогне по темата корупция. Да, обаче има други практики в страните, където имаме минимални случаи на корупция. Визирам Съединените американски щати и Канада. Където се практикува превенция. Ма, защо да не се пренесат такива неща? Първото нещо, което трябва да кажем по темата корупция, така? Е, че има тотално сгрешена концепция и фабричен дефект и в говоренето, и в разполагането на превенция. Иначе, щеше ли всяка власт от 92-3 година, ми е най-ранния спомен, до сега да посочва корупцията като проблем номер едно? Точно така. Това значи, че това не е тема на идеологии, не е тема на правораздаване, не е тема на превенции, не е тема на институции. Точно така. Следователно, корените на корупцията са някъде другаде. Точно така. Следователно и говоренето трябва да бъде различно. А то трябва да е свързано с политиките и механизмите за борба и за налагане на превенция. Добре, защо им се хванаха на въдицата и започнаха да се защитават, сякаш всичко почва от тях? Защото хващаш се на въдицата, когато се хващаш само за атаката. Атаката те вкарва в защита. Еми да. Те влязаха, говориме за ГЕРБ за в момента. За ГЕРБ говорим. Те влязаха в момента първо в коректно показване на един за мен е златен стандарт за поведение на политическа партия спрямо хора, които са нарушили. И които са които нарушили... не са нарушили, а за които има съмнения. Не, не, ние говорихме миналия път за това. Не, не закона са нарушили, са реализирали действие, което може да бъде погрешно интерпретирано от опонентите срещу партията. Това би могло да бъде проблем и редно е тези хора за известен период от време да дадат заден по отношение на публичното си присъствие. Но, успоредно с този златен стандарт, защото така се прави в развитите демокрации, успоредно с този златен стандарт трябва да върви и атакуващата кампания. А атакуващата е как се решава проблема и кой от другите кандидати за власт има визия за решаване на проблема. В момента този разговор отсъства. Той не е почвал. Абсолютно. Освен това, тук има нещо, което също ми буди въпросително в главата. Листата на ГЕРБ е от 17 човека, както нали, двама в нея са от СДС. 15 човека на ГЕРБ има и такива, които са гражданска квота. Ами, ако разчитаме само на тези хора да започнат европейския дебат, тогава да хвърлят кърпата и да се признават за победени. Европейски дебат като политическа съизмеримост на български политики и европейски, трябва да са в състояние да водят всички ангажирани с политическа дейност личности. Независимо дали са в листа или не са. Напълно съм съгласна. И тук опираме до обстоятелството, че в ГЕРБ няма система от говорители, а което е по-лошо, нямат платформа за говорене. Да. БСП също нямат стратегическа платформа, нямат. Но тяхната така усещането за стратегия и за платформа е в критичността и разрушителността на говоренето. Евроскептицизма, който е деструктивна енергия в БСП, прилича на всички, които искат да си отмъщават заради някакви комплекси, прилича на стратегия. Да. Добре, как да ги накараме да говорят, ГЕРБ? Не за друго, а защото прекалено тъжно ще бъде реваншистка пяна Елено Нинувизъм да дойде на власт. Това не мога да отговоря. Аз тръгвам от психологическите правила на консултативната практика, в която основно правило е човек помага, когато го попитат. Сега аз непрекъснато усещам в
така вътрешното си чутио, усещане, така да се каже, че има новини и трябва да има новини.